Списъците с политици и бизнесмени. Чести гости на банкера Цветан Василев. Продължава да е тема номер едно в държавата. Премиерът Бойко Борисов отново коментира, че председателят на комисията за финансов надзор Стоян Мавродиев не е член на ГЕРБ. Защо е ходил при банкера Цветан Василев? Питайте него, заяви Борисов. За въпросните тетрадки на Цветан Василев. Първо как? Какво? Стоян Мавродиев от тогава е член на ГЕРБ. Може ли да го отрече? Той много отдавна не е член на ГЕРБ. Пиша в неговото CV на сайта на комисията. Да, много отдавна не е член на ГЕРБ, шеф на финансова комисия. И ако е бил там, да си отговаря за какво? Откъде знае? Стоян от ГЕРБ трябва ли да понесе някаква отговорност? Всички, които са били там, не по работа, трябва да си понесат отговорност. Къде знаехте вчера, че няма хора на ГЕРБ? Там е доста време от не на всички ние да се запознаем подробно с списъците. Как, дали няма хора на ГЕРБ? Казахте, няма наши хора в тези списъци. Еми да, защото бяха се обадени и бяха казали това, което има. Някой бързо чете? Много бързо четат. Може ли да ви попитаме? И това не знам дали е моя вина. Татарски е бил наш депутат и е ходил там. Но вече не е депутат. Откъде го знам? Така че, вижте, важното, което искам да се направи, и сега точно с мен да Стоянова и Деси Атанасова им казах, само да не е от по линия само на ДПС, цялата комисия да предложи абсолютно всичко да се разсекрети по КТБ. Влогове, фирми, физически лица, кредити, включително и тези, които след това са правили цесии.